какво става дума. Така. Здравейте, приятели. В момента съм в Бургас при една майка, която има доста нерадност на стълба, тъй като тя има две красиви деца, които след малко ще ви покажа. Но е изгонена на улицата. Изгонена е на улицата от измамници, които са и присвоили апартамента. Нека да чуете историята лично от нея, за да може да разберете за какво става дума. Ние с Български юридически комитет за защита на гражданите с правни средства ще се приборим и тази майка да може да осигури нормално възпитание и развитие на децата си. Затова чуете нейната история и надявам се тя ще докосне вашите тънки струни във вашата душевност. Ето е тя. Разкажи ни, първо представи се, кажи как се казваш. Това са хубавите дечица. Виждате колко хубави дечица. Сега, представи се първо и ни разкажи. От Сарафово съм по принцип и там се живях до последно. Разкажи как, какво се случи с жилището ти, как остана на улица? Една позната му запознава с един работа. Последствие му казвам Сарафово, за да мога да се преместя в Менероник. Просто исках да се махна от квартала. Къде имам много спомени. И така. И той запознахме с въпросния човек. Каза се Дражо Добрев. И с него порихме, гледахме един апартамент в Медерни, където беше перфектен апартамент. Всички удобства имаше. Човек каза даже, че го остава с мебелите. Както си е така в момента. Само единствено техниката и древните работи се взима. Древната техника. И казах му, че ми харесва този апартамент. Той вика ми, хубаво, вика. Предложих на този менажник. Викам, може ли викам да дойде да видиш това в Сарафово за размяна. Дойдоха, видяха го хората, мъж и жена бяха. И видяха го, не го харесаха. След което Дражо ми буквално успокои, ми каза, че ще намери друг купувач за това Сарафово. Извинявай, ще може само по-високо. Да мога да чува това. Ще намери друг купувач за това в Сарафово. И така, мина са два дена и намери друг купувач. В Сарафово, казва се Петър Николов. Искаше... буквално се видяхме с него в предоперата там на пейките. И той ми каза, вика, оправам ти кредита в ипотечния. Поемам всички разноски, вика, по документация и едно друго. Вика, ти давам чисто 25 000 лева. И аз му казвам, викам, то се отмерено ник, викам, за апартамент иска 35 000 лева. И няма как да стане. И Дражо в този момент ми споменава, той вика, намали, вика, на 25 000 лева, вика, точно ти идва. И аз викам, ми хубаво, добре. С този отменен родник, жена му и той ми помага да оправя документите за Сарафово. Ти получи ли ги тези пари въобще? Да. За документите да ги оправя в Сарафово етаж. Скица, данъчна оценка, там имаше други работи, където покриете точната сума се установи. И те бяха с мен до последно. Буквално тези са отменен родник. С Петър Николов, с Дражо и с жена му, минаваме през нотариус. Точното име на нотариуската не знам, не го знам. Но на Сливница 5 ще го издираме. Къде е Сливница? Сливница 5. Сливница номер 5. Ще го издираме този нотариус, да? И при нея е мина сделката, след което Дражо го попитах. Точно тогава го попитах, може ли викам за другия, викам кога ще е сделката. Разказвай. Петър Николов се обади, жената на Петър, Диана, се обади и попита каква сделка и аз викам за другия в Медианник. И Дражо ми каза, вика да, вика тук след няколко дена, вика ще. 2-3 дена, вика тук ще. И всичко се минава както се може да. Минаваме през нотариуса. Петър Николов ми привежда
парите по банков път, където на момента веднага ги тегля пред, в банката и ги предавам на Драшо всичките пари. А, ние ги гледаме, не се пресне, разказах. И всичките пари ги давам на Драшо. Тогава. Мина, сделката минава, те си ме връщат с колата в Сарафово. И той отиваше в Бургас в Мелионик да даде парите на човек с апартамент. Така се разбрах. И след два дена ще бъде сделка. Беше нещо... Имаше нещо петък, мисля, че беше. И в понеделника да е сделката. Но сделката така и не се състоя. Дражо се оправдаваше, че майка му била в болницата. Жена му беше тогава забременна и чакаше всеки момент да роди. Че човека го нямаше и бил в Гърция, някъде си бил този от мен родник. И така и до момента до нея ще не дойде. Отидах, след което чакани един месец близо, отидах в полицията. Пуснах жалба, води се наказателно следствие или не знам. Срещу него? Да. Нещо знаеш ли това? Нещо случило? Задържан ли? Разпитван ли? Разпитване. И нищо. Той, съседи на разпит е минало и това. Абсолютно всички са разпитвани. Имало е досъдено производство, но са отказали да повдигнат обвинение. Значи те общо взето образували са досъдебно производство срещу неизвестен извършител, въпреки че извършителят е пределно ясен на всички. Има престъпления, пък не може да се намери извършителя при положение, че всички го показват. Което е една грозна и зловеща практика в България вече. Извинявай, че те прекъснах, разказвай. Това е мой коментар просто по въпроса. И така, това се случи. Всички са викани на... И ти реално сега в момента оставаш на улицата. Да. Ти нямаш къде да... Вижте какви хубави дечица. Нямат къде да живеят заради измамници, които си правят каквото си искат явно в Бургас. Имат протекция на полиция, прокуратура и съд. Да, най-вече в Първо районно, нали? За Първо районно става въпрос. Явно с протекцията на Първо районно тези деца, тези хубави българчета, остават на улицата. И сега в момента аз се свързах с социалната в... се свързах с социалната в община Бургас, с които работим съвместно и за които не мога да кажа една лоша дума, тъй като те помогнаха за да осигурим жилище на две сирачета в Бургас. Те също се задействаха и за този случай, благодарение на моя сигнал. И сега ще бъде настанена жената в временен дом, докато осигурим социално жилище. Гарантирам ви, че тази жена с тези красиви дечица, тези млади българчета, които са един прекрасни деца, заслужават едно щастливо детство. И ние от Български юридически комитет защита на гражданите с правни средства ще осигурим жилище и ще разнищим случая до края. Сега само искам две думи да кажеш накрая. Как се чувстваш ти след тази измама? Как виждаш ти бъдещето и тези деца какво бъдеще биха имали при тези обстоятелства? По квартири, но аз смятам. Аз знам, че вие нямате достатъчно доходи за осигурявате, тъй че ако давате пари за квартира, ще няма да остане нищо за тях. А в случая тези деца трябва да бъдат изгледани нормално, изхранени нормално и да се развиват нормално. Затова смятам, че тази жена заслужава едно социално жилище и ние ще се борим с съдействието на община Бургас, които, както казах, не мога вече да кажа нито една лоша дума за тях. Благодаря, приятели. Това е жената, за която ние ще ви следим случая до неговото крайно решаване.